Скъпи брати и сестри, време е за библейския ни урок в четвъртък. Нека в самото начало, преди да започнем да изучаваме Деяния на апостолите 21 глава, да се помолим за просветлението на Светия Дух. Молим те, Свети Душе, бъди с нас и отваря очите ни. Благослови сърцата ни, благослови размишленията ни. Нека, Господи, тези бисери, които открием в Словото, да ги скътаме в сърцата си и те да бъдат като това съкровище, за което трябва да продадем всичко, което имаме, за да го имаме, за да го притежаваме. Благодарим ти, дай ни от себе си. Амин. 21 глава, от 1 до 16 стих. Нека да прочетем текста. А като се разделихме с тях и отплавахме, дойдохме право в Кос, а на следващия ден в Родос и оттам в Патара. И като намерихме кораб, който заминаваше за Финикия, качихме се на него и отплавахме. А когато Кипър се показа, оставихме го отляво и плавахме към Сирия и слязохме в Тир, защото там кораба щеше да бъде разтоварен. И като издирихме учениците, престояхме там 7 дни. И те чрез духа казаха на Павел да не стъпва в Йерусалим. Когато тези дни изтекоха, тръгнахме и продължихме пътя си, а те всички с жените и децата си ни изпратиха извън града. И като коленичахме на брега, се помолихме. И като се простихме един с друг, ние се качихме на кораба, а те се върнаха от дома си. И ние като отплавахме от Тир, стигнахме в Птоломеида, където поздравихме братята и останахме при тях един ден. А на следващия ден тръгнахме и стигнахме в Цезарея. И влязохме в къщата на благовестителя Филип, който беше един от 7-те дякони, и останахме при него. А той имаше 4 дъщери девици, които пророкуваха. И след като бяхме прекарали там много дни, един пророк на име Агав слезе от Юдея. И като дойде при нас, взе пояса на Павел и си върза краката и ръцете и каза: Ето, казва, какво казва Светия Дух. Така юдеите в Йерусалим ще вържат човека, на когото е този пояс, и ще го предадат в ръцете на езичниците. И като чухме това, и ние, и тамошните го помолихме да не отива в Йерусалим. Тогава Павел отговори: Какво правите вие, като плачете и съкрушавате сърцето ми? Защото аз съм готов не само да бъда вързан, но и да умра в Йерусалим за името на Господ Исус. И понеже той беше неумолим, ние млъкнахме и казахме да бъде Господната воля. И след тези дни се приготвихме за път и отидохме в Йерусалим. С нас дойдоха някои от учениците в Цезарея и не заведоха при някой си Мнасон, кипрянин, отдавнашен ученик, по когото щяхме да бъдем на гости. И като стигнахме в Йерусалим, братята ни приеха с радост. Това е Божие Слово за нас, Божите люди. Слава да бъде на Господа. Амин. Този разказ за пътуване завършва цикъла от пътеписи и сцени, започнал в 20 глава, 1 стих. И тук Лука преминава от разказ за пътуване към сцена, включваща събиране на вярващи, и след това завършва с друг разказ за пътуване. Въпреки че някои преводи на Библията на английски език поставят 17 стих към следващата сцена, в която Павел посещава Яков, на практика този стих принадлежи към стих 15 и 16, като описва окончателното движение към Йерусалим и в пристигането му в Йерусалим. Препратката към времето в началото на 18 стих бележи новата сцена, а препратките към Йерусалим в стих 15 и 17 принадлежат заедно, затова прочетохме и 17 стих към тази текстова единица. Както и в предишните разкази за пътуването в този раздел, Лука предоставя маршрута със значителни подробности. Само в първите 7 стиха той споменава Кос, Родос, Патара, Финикия, Кипър, Сирия, Тир и Птоломеида, без да споменава Йерусалим. Дори разтоварването на товара заслужава да бъде включено, както и момента, в който Павел и спътниците му се качват на кораба, а учениците на онова място, от стих 6, се прибират у дома.
Дори ако Лука използва писмен маршрут, както твърдят някои учени, би било доста лесно да се обединят подробностите в далеч по-кратък разказ, което предполага, че те имат някакво значение. Тук, както и в 20 глава 1 до 16 стих, това значение може да се крие в укрепването на вярващите на няколко места. Друга забележителна литературна особеност на този пасаж е, че той припомня редица лица и събития от първите глави на Деяния, чието действие се развива в Йерусалим. Отново се появява Филип, който за първи път влиза в историята като един от избраните за работа сред вдовиците в Йерусалим, от 6 глава, 1 до 6 стих. Неговите дъщери пророчици напомнят за думите на Йоил в проповедта на Петър за Петдесетница. Агав съобщава, че Павел ще бъде вързан, точно както е тръгнал в 9 глава 2 стих, да върже вярващите и да ги отведе в Йерусалим. Сега той ще бъде вързан в Йерусалим и предаден на езичници. Павел заявява, че е готов да умре в Йерусалим в името на Господ Исус. Както по-рано апостолите се радват да пострадат в Йерусалим в името на Господ Исус Христос. Първите стихове пренасят Павел и неговите спътници от Милит в крайбрежния град Тир. Въпреки че Лука не е споменавал Тир преди това в Деяния, в града има ученици и пътниците ги откриват. Текста не предлага никаква информация за тези ученици, с изключение на озадачаващото твърдение, че чрез духа те са казали на Павел да не отива в Йерусалим. Тъй като Павел първоначално решава да отиде в Йерусалим чрез напъствията на духа, като че ли възниква очевидно противоречие. Появяват се различни тълкувания, както някои ученици стигат до заключението, че духа казва на тези вярващи какво ги очаква, от което те правят собственото си заключение, че Павел не трябва да ходи. Други виждат в този конфликт необходимост от различаване на посланията от духа. Лука не го разглежда като конфликт и може би молбите на учениците до голяма степен подчертават опасността и факта, че Павел продължава необезпокояван. Това, че има разминаване, привидно разминаване, не предизвиква напрежение между групите. Става ясно от стих 5. Когато Павел и неговите спътници напускат града, вярващите от Тир ги придружават. Лука уточнява, че и жените, и децата също са там. Навсякъде другаде Лука говори за мъже и жени сред вярващите. И тук споменаването на децата нарушава този модел. Подтекста не е, че на други места в историята присъстват само мъже, а че сериозността на случая изисква споменаването на всички съставляващи църквата – мъжете, жените и децата. По същия начин споменаването на молитвата подчертава важността на случая. Лука отрано причислява молитвата към характеристиките на църковния живот и често я споменава конкретно в значими моменти на опасност или преди важно решение. В Цезарея Лука отново представя Филип, когато описва като един от седемте дякони. Само тук Лука използва съществителното благовестител, въпреки че свързания с него глагол описва дейността на Филип. Но и на други свидетели, включително и на Павел. Работата му в Самария завършва с обръщане на Филип. Завършва с обръщане на етиопския евнух, след което Филип се озовава в Азот и след това проповядва по пътя си към Цезарея. Това, че един от седемте го отличава от апостол Филип и напомня на читателите за поръчението му да помага в разпределянето на храната между вдовиците в Йерусалим. 6 глава, 1 до 6 стих. Макар че разказа никога не представя седмината в тази дейност, тук Лука показва Филип, който се занимава с сродна дейност на гостоприемство. Нещо повече. Филип приема в дома си човека, чийто предишен труд на преследвач го е принудил да напусне Йерусалим и да отиде в Самария. В Деяния на апостолите повечето подобни споменавания на гостоприемство, оказвано на християнски пътници, се отнасят само до отделна личност и евентуално до домакинството на тази личност. Например, Корнили, майката на Йоан Марк,
Лидия, филипинския тъмничар, Мнасон и така нататък. Лука обаче тук коментира, че Филип има 4 дъщери девици пророчици. Като се има предвид оскъдността на случаите, в които се споменават други членове на домакинството, това трябва да ни заинтригува поне малко. И освен това е заинтригувал този факт и тълкователите от Евсевий насам, който съобщава, че папи е посетил дъщерите на Иерапол. Новия ревизиран стандартен превод на Библията на английски език превежда Партенос като неомъжена, а не като девица. Но е важно да се отбележи връзката с Мария, която също е Партенос, която също е наречена по този начин, а именно девица. Не е ясно дали Лука иска да посочи просто, че са неженени, или предполага някаква връзка между въздържанието и пророчеството. Фактът, че сегашното причастие изобразява тяхната пророческа дейност, подсказва за нейния продължителен характер. Тъй като Агав е този, чието думи Лука включва, а самите дъщери не говорят, може да се твърди, че Лука издига този мъж-пророк над 4 жени. Агав обаче пристига от Юдея, което предполага, че той е наясно с ситуацията в Йерусалим, с която информация те не разполагат. В тази сцена пророческите групи и индивиди не се съревновават за почести. Всъщност определянето на Филип като благовестител и на дъщерите му като пророчици изразява силата на общността в Цезарея. Духът не е ограничен в обхвата на своите дарове. Освен географското свързване на Агав с Юдея, Лука не го представя и не съобщава за поздрава му към вярващите в Цезарея или за топло посрещане там. С непосредственост, която подсказва спешността на пророчеството, с което той е натоварен, той отива на събранието на вярващите и започва. Както и при предишната си поява, Агав носи конкретно пророчество. Но тук той не само говори, но и върши пророческо действие. Взима пояса на Павел, самия той връзва собствените си крака и ръце, с едно пророческо действие, напомнящо онези на старозаветните пророци. По-ранното описание на Павел, че е вързан в духа, тук отеква почти зловещо. Агав твърди, че иерусалимските юдеи ще вържат Павел и ще го предадат на езичниците. Разказа, който се развива в Иерусалим, не съответства точно на това твърдение, тъй като именно езичниците, римляните, са тези, които арестуват Павел и го държат под стража. Но те правят това заради бунт на юдеите, които са разгневени от това, което смятат за действия на Павел. И така Лука е нарисувал по-голямата картина, и тъй като го е направил, често евреите са тези, които провокират действията на езичниците срещу Павел, техните бунтове. Формулировката на пророчеството също така е паралелна и на тази по отношение на Исус в Евангелие според Лука 24 глава 7 стих. И онова, което Павел ще каже по-късно в 28 глава на Деяния на апостолите за себе си в 17 стих. Стихове 12 и 13 представляват кулминационната точка на целия този раздел. Първо, чувството това предчувстване на отделянето и смъртта на Павел дори, като че ли обгръща и неговото пътуване, и то сега придобива най-силната си форма. В Милит старейшините плачат и прегръщат Павел. В Тир учениците, които вероятно не са го познавали преди тази среща, го съпровождат до кораба му и се молят с него, като вече са го убеждавали да не отива в Йерусалим, тълкувайки подбуждението на духа по техния си начин. Тук дори и разказвача се присъединява към предчувствието, тъй като ние и народа заедно се опитваме да попречим на Павел да завърши пътуването. Павел отговаря на страховете на общността със собствените си пламенни емоции, отразявайки още веднъж дълбочината на привързаността сред вярващите. Накрая Павел потвърждава решимостта си, и то по най-силния начин. Той е готов да бъде вързан и дори да умре в Йерусалим за името на Господ Исус Христос.
Опитът да бъде спрян Павел само подчертава решимостта и сериозността на пътуването, подчертава крайната цел. Израза в името на Господ Исус напомня за сцените в Йерусалим, където проповядването и изцелението се случват в името на Исус. Напомня също и за апостолите в Йерусалим, които се радват, когато страдат в името на Господ Исус Христос. И особено за изявлението на възкръсналия Господ, че Павел ще пострада в името на в неговото име. От 9 глава 16 стих. Пред лицето на тази решимост и разказвача, и вярващите признават върховенството на Божията воля, повтаряйки думите на Исус на Елеонския хълм. Лука 22:42. Последният кратък репортаж от 15 до 17 стих отвежда Павел и неговите спътници на сравнително краткото разстояние от Цезарея до Йерусалим. Присъединили се към тях, вярващи от Цезарея, те пристигат в дома на иначе неизвестния Мнасон, когато Лука описва като кипарец и отдавнашен ученик. Стих 17 характеризира посрещането в Йерусалим като топло, с което приключва дългото пътуване, обмислено в 19 глава 21 стих и започнато в 20 глава 1 стих. 19 глава 21 и започнато в 20 глава 1 стих. Преплитането на пътуването с сцени от живота на общността в този голям пасаж, в тази голяма текстова единица, почти две глави, служи за обединяване на забележително разпръснати групи от вярващи в един разказ. Вярващи, които не са могли да се съберат както християните в Йерусалим, но които въпреки това са свързани от дейността на Евангелието сред тях. Болезнената емоционалност на тази сцена подсилва картината на единство на тази иначе разнородна група. В допълнение към укрепването на тези общности, постигнато от самия факт на Павловото пътуване, Лука изобразява тези малки събрания като места на действието на духа. Павел не носи в тир изпълнена с духа реч. Вместо това, ученици, с които преди това не е имал контакт, му говорят чрез духа. Четвъртия стих на тази глава. В Цезарея той намира както благовестие, както благовестител, така и пророчество в лицето на дъщерите на Филип и неговите дъщери, както и Агав. Навсякъде той намира гостоприемство. Тези общности са укрепени от посещението, но самите те са получатели на Божиите дарове и благословения. А след като са получили, те споделят Божията благодат. Силната емоционална връзка, която се проявява в тази сцена, контрастира поразително с събитията, които бързо ще последват в Йерусалим. Въпреки, че е прият топло и поздравен от Яков, Павел скоро ще се окаже откъснат от вярващите. В следващите глави Павел се занимава с юдейските лидери, римските служители и множество други герои, като е почти изолиран от тази силна общност от вярващи. За това, че не е съвсем сам, свидетелстват не по-малко от думите на Господ Исус Христос в 23 глава 11 стих. Пътуването на Павел до Йерусалим съвпада с това на Исус до Йерусалим в редица моменти, някои от които се срещат в този пасаж. Подобно на Исус, и с това ще приключим за тази вечер, Павел трябва да бъде вързан от юдеите и предаден на езичниците. И в двата случая Божията воля е намесена. Самото повторение на намерението да се отиде в Йерусалим също засилва паралелите. И все пак, описването на Павел като герой на тази част от деяния силно изопачава историята на Лука, която Павел е свързан с духа много преди да бъде окован, или по-скоро вързан в духа, много преди да бъде окован с вериги. Той е готов да умре, но не за да запази собствената си чест или репутация, а заради името на Господ Исус Христос. Амин. Нека да се помолим и да благодарим. Небесни Господи, благодарим Ти, че в личността на Павел, особено в тази част от книга Деяния на апостолите, ние откриваме пример за изцяло предаване на Тебе, Боже. Молим Те, благослови ни и бъди с нас. Нека този пример да се изобрази в нас. Амин.
Благодаря ви, че и тази вечер бяхме заедно. Желая ви приятна вечер и нека Господ да бъде с всички нас. Амин.